Според Американската кардиологична асоциация, подсладените напитки са основен източник на добавена захар в храната ни. Те допринасят за пандемията от затлъстяване. Имат връзка и с инсулиновата резистентност, с нарушената функция на Б-клетките и коремните тластини, предшественици на метаболитен синдром и диабет тип 2. Скорошни проучвания установиха, че тези напитки подхранват възпаленията, допринасящи за атеросклероза, втвърдяване на плаките, тромбози, увеличават риска от инфаркт и инсулт. Това е факт, но има надежда. Бог ни е дал перфектна напитка, от която не се пълне и не води до хронични заболявания – водата. Тя няма калории и добавки, широко достъпна е, евтина и безопасна. Направете услуга на здравето си, идете и си налейте голяма чаша от съвършената Божия напитка.